Както и ви... здравейте хора, аз съм Свидов, както виждате. Здравейте, здравейте. Както виждате, голби гайс. Както виждате днес, okay. Това е епизод първи на компетитив. Епизод първи на компетитив? Да, аз не съм снимал никога на компетитив. А защо не кажеш просто това е следващия епизод от CSGO и си снимал на компетитив? Не давам са фейловат, се и не ги качвам. То много са силни нашите, бе. Не, просто ръшнахме и те. О, шит. Или някой от нас ли фърли флашката? Да. The bomb has been planted. Те тяхния тим няма какво да направят. Двамата са на мидъл. Да, виждам. Дай, ти ли играеш глок? И идат през тунела. Разбира се. Да, разбира се. What? Да не ме убият, бе! My gosh! Бихме, аз се махам. Искам да се севна и успит. Но ние ги победихме. Ми, лъгна. Хора, между другото има... А, батъл с карма е на тоя. Ивори имаше! Хора, после... На мен не аз имам торкито, ама не батъл с карма. Не, не искам все още първи урон да си пази през АВП. Гол шорт гай. Shut the fuck up. Сука, давай. Защо го каза? То сега дори ти не си му казал нищо. Що се тъп, циганин? Дет не може да говори английски. И един ще дойде зад нас. Бах ти нова. Дай ми господа, видяхте ли го този слабак? Видим, че ти зеленко ли си, да? Да. Какво? Да, ми господа. Видяхте ли тези два хета, но... И там долу, да ми господа, 100%. Да ми господа. Ах, хване, това бе. Там долу ли е? Сега ще разберем. Е, скъпил съм си молотова за нищо. GG my team, GG. Разпитах се и VGT CSGO 1 kill to enemies. И да, хора, когато съм от конта, терористи ще игра с 7-4-4. Човек, най-же ягат играта, водим ги първо някъде 5 на 0, после така ни връщат и накрая ги бихаме 16 на 14. А, да. Гове, гови. Няма не уна игра, която ти казах. Не ли, нали ние играхме? Не, една друга игра, не с каквото играх. Да, както ние ги бихме. Оле, как? Как ме наби тоя? Обискам... Та игра на... Ааа... То смърф сега ще ги е такова. То смърф нищо не е едно. И той шпре, той спа... О, мага, виж ми екрана, бе. Дай, господа, на теплети е така настрани екрана. Да, настрани. Да, той сега е направил така. Аз не знам как. Не, аз съм много зле с Tech9. О! Искам. Катакомб след това? Добре, не чува, ти ли си на Б? Не. Абе, не! Правя го за ваше добро. Правя го за ваше добро. Но няма време. Искаш да хвърлиш смок? Да. Емчо, гледай се, ако че избухне, бягай. Ааа, колата па! Емчо, виж, запали. О, шет. Даун! Олем, че те ще... Набиса. Плат. Да, ми не спи, да, сега ще ме. Ариди! Как се спи да го оцеля на ускоп? Ау! Наби един шорт. Един лифно! Сериозно ли? Е, кипнем за 7 дена. Бах ти простия. Ма, така има бот. Нямам бот. What?
Давай, то много лесно да атакува. Аз ти казах, че има един шорт. И някакъв с ножка. Видях как нещо като може. Той ще му видиш нощия метъл. Добре, дай ми сега класи. Али искам само от контра. Да игра с М4А4. Дано това, дано е форма на игра. Ми, да, малко е, да, така с форма, но с бата е малко тъпичко. Фо, не е ли лепнал е, а не? Е лепна. Аз игра с нова. Той е бах ти тъпия, що е лепнал, адски тъп. О, бих не бот. То подсветът. Ей, го видя, го видя, го емчо, долу е, долу е. Кам. Савепи! Ва! Савепи! Оленчо, как ще се губим, бе? Къде го той, а? Да стреляш къде ти падне, когато си флашне. Еми не, няма да стрелям, няма да се издам. Оле, бод, но. Бод, не. Да, аз не искам бота да отиде там, където не трябва. Браво на нас, бе! Ти го оцели, аз също време! Дай двамата го оцели към Иония. О, два удара тумба, в една тръга. А, двама са, ей, лонг! Майко, толкова хедшер. Абе, мръдни, бе! Дама се и лонг! Оле, майко! Браво, бе, бизор! И там, както се казваш. Аз залагам на бъто! The bomb has been planted. Чакайте, хора. Хора, тука сме. И съм на три кръв. За съжаление, не спрях киповец да искам. Ама... Е, да, бе! Не, няма. Няма да го позволяем. Няма да позволя да набият. Моля? Изчакайте малко хора. Опа, хора, бяхме на пауза малко време. Паузира клипа ли, бе? Да, за 2-3 рунда. Дами господа, от 5 на 2, 5. 5. Не, 5. Да. Не знам. Но клип, преместе се те 2-3 рунда. Чакай им, че спри за малко на пауза клипа. Предаме господа, връщаме след малко. Не и тук сме хора. Ти ли се снима? Аз отдавна не се снимал клипи за това. Разъждам, че за забавянето сме се че няколко рунда. Не ги заснех. Ти се губа AVP-то. Оооо, лава. А, направите. NVIDIA GeForce. Всяко му убият това пет, че е много жалко. Брау! Пет има, а трима на двама. Брау е Фиделия, къде го уби? Двама са мидъл. Мидъл, браво. Нищо не може да направя. Аз много рядко стрелям в краката. Емчо, видя ли? Дай ева пета, но въобще не ми се игра с АВП, играме с скалък. Зига, зипс! Зипс. Човек, тая игра ще я снимам, защото е много спорвана. Да, я ще снимам тази. Ти кама, като бяхме прекратили калачиньо. Аре да чупим прозорец. Не съм казал. Сега! Ей, някой да го бяха убиел. Сега ни очкали. Ей! Не хора, защото просто не заснех малко. Малко моменти. Това и това е много гадно. Да, ама няма значение. Ама тук ти бяха малко време. Да, два рунда не засе. Сигурно от 3 на 2. Да. То колко стана? 5 на 5. Добре, това е наш. Как ще да го стрел на горкия. Ей, не, дай ми господа. What? Защо не стрелям? Добре, бе, брат, за какво не стрелям? Ей, там, нали? Това се е махна. Шит! Емчо! Не го... той е в страни... мамка му. Браво, машинко! Браво, и тая игра взехме. Е, браво, бре, брат. Еми, не. Аз не си го смена, защото цяло е пето. Нещо...
Видяхте, дами и господа, е така, дзукш! С калашника се стреля в краката, човек. След това удара. Чакай, стоя на едно място, ще удара с бомбата. Май няма да ти взема деймич. Опа! Warning, ако удара още един човек, ще ма кикнат. Сериозно ли, защо удараше такава бомба? Нямаше да ми вземеш, ако беше с флашка. Але, дами и господа, сега много трябва да внимавам. Да не удрям никой от тима. Защото ще е много жалко, ако ма кикнат. Абе, брат, що атакуваш, бе, човек? Бах ти и простия, брат. И то много прост, полад. Взехме ли, брат? Взех костона. Не, я взехте. Брат, то обзор е много слаб. За кого се прираждал бота? Той не знае по-глего. Добре, 6 на 7. Ама чакай да видим това мой да направи нещо. Миналия път уби двама. Е, така на късмет. Добре, дай господа, ще ще видим какво. Да, не беше на 19 кръв. Колко беше? Не, 20 кръв беше. Ама... Не, там... Да, да, да. Не знам на кога кръв беше. Беше на 100. Не би да. Тук е добре, това е умно, това е умно, да не се издава така да ги стреля тапака. Тапак. Ти сега сега нещо каквото наби. Той някъде се скри. Дома така не вижда бомбата. Оля, това е много просто. От сити, и от ситито ще дойде. Ще дойде, да. И кой проша за дефюзне? Той. Няма да ги уски тенфо. The bomb has been found. No. Not your doll. Mr. No. Not my soul. Три бомби и четвъртата... Молотов. Окей, голби, my team. Набисме, Емчо. Голби, Емчо, няма така да ходим. Кой са? Да. Човека с бомбата го изоставихте. Къде сте, не мога да ва разбера. Говори тая флашка. Ботфрид! Ела си да изложа на би. Голби, плентинг. I'm planting B. Емчо, наби сме всички, освен теб. Окей, дами и господа, много решаш рунд. 6-0 или 7-7? Ще убива още един човек. Да, там са два. Не. Ще дойдат отгоре. Добре. Един я идва отгоре! Иде пък не. Е, не, брат, остави го. Ето афака! One defuse! Really? No. Киквайте го този смешник. Сериозно ли? Им покихни го, моля те. Още един да даде и ес, аз тогава ще дам ес. Кой трябва да... То бота... А, не, той бота дава автоматичен глас. Полад, плиз, ес. Ефлан. Бота не трябва и да даде глас. Е, няма да го кикнем тос. Това е факалия, не? Аз дам ес. Да, аз ти казах, бот не трябва да даде. То е от едно... От един кик няма да те баннат, нали? Аре, хубаво е с ботове. Защото му е да се прираждам. От един кик не те банват, нали? Ей, не. От един кик ще те банват, бе. Той да кикнеш целият отбор, пак няма да те банват. Не, напротив. Ако кикваш... Ако кикнеш от първия път целият отбор, няма да те кикнат. Ама ако се прираждам да ги кикваш, но ще кикнат. Време имаме един бот, яко.
Е, добре, това беше чистка с меч, защото спрейвам, дами и господа, това е много. Къде, къде те обиполяте, кажи ми. Аз винаги спрейвам. Не да и спрейва, лошо е. Ама в краката спрейвам. Така правят хората. Спрейваш в краката. Калякаш, той така не може да те удари. И това е тактиката. Да, именно. Клякаш и спрейваш в краката. Е, с АВП. Ами я съм с АВП. Аре, да нека, че съм. Браво, мой да ги бим! Ще ги разрешарим. Фред, а така браво. Браво, Емчо. Така те искам. Не! Шит. Фред, бе, не се издавай, тапак. Емчо, браво е! Машингане! Завърши машингане, викам на теб машингане. Окей, дами и господа, супер остатка. Гумбата била в мен. Окей, о, Емчо, малко трудно ще ни е. Втори бот! Тук ще ни е много трудно. Втори бот. И да, и колко? Вече има два бота. Да и аз така видях, единият се беше преродил ти в бота и другия пише още един бот. И аз чудо какво? И има два бота. А, да, нещо. Окей, как сме се наредили? Тога и сей, тога избивам гай мидо. Ама не е така. Да. Е, убиха Орни! Да го погребем. Сериозно. И да му се изпокат. Убиха ни двата бота. Това е много лош. Браво, браво, плат. Помощ. Къде? Би! Three was the one, one, three was the one. One. Whoa. Ah! Досейвнали. Ако не отидеш, някой сигурно ще дойде оттам. Енчо ще сейвна, да знаеш. Енчо сейвам, нямам друг. А, сега да че някой ще дойде оттам. Аз не че ще дойде от другата страна. Няма нищо. Спокойно. One game is... Sandy here! Пък знаете сме аз, ти и оня силния. Той не е силен. Силен е, уби двама човека. Ай, какво значи няма колко е убил? Ай, кой е мудрил? Не, не мудрите! Моля ви. Това как ме зяпна. Гледай го нашия. Ей, no one meet. Ако убим бота, ще ма кикнат ли? Вим, че се играше много трудна. С бота. Това е лид билд. Браво! Машингане! Машингане! Така те искам. А, колко човека е? Тате за... Човека, двама са... Туби. Аз си имам в бот Фред. О, и сега ги издебна отзад, бързо. Шит. Аре, убий го. Гледай го. С паската ли, бе? Ами, това е в бота. Това такова си беше взел бота. Имам призава, имаше игра 7-4-4. Право взехме този рунд. Аре, още 6 рунда да ги вземем и ги бием. Е, това е много... Чакай малко. Фавал ми. Сега ботове, че ме следват. Виж, ботовете ме следват. Как направи? Аз кой копче казваш фаул ми? Зът. И да, фаул бак. Фаул ми. Сега ботове, що не ме следват? Що следват мен? Аз пър... О, мага, как? Бе, аз съм на бот. Аз съм... А, те го убиха. Бре, ботче. Всичко зависи от теб. Не, от мен. Но... Ако не беше ти... Е, нямаме друг бот. Ух! Ердвим. Бота Спидокс, лош направи. Спидокс, младш. Уоу! Това ми скаракала. Never gonna give you... Shit. Never gonna give you... О, нищо знам, нищо нямам. Еее! Емчо, сейвай! Сейв!
Мислях, че ще го убия и двама, и тримата. Опем, че може да набият ли? Добре, защо мислиш, че ще не бият? Ооо, имам пари за бемка. Аре, аре. То с миналата игра имах пари за бемка. Еми, аре, трябваше да си разменям оръжията, аз съм. Еми, че спомниш ли ти? Там дето, аз ви направих рунда ми на там 16 на 14, а можеше тая 15 на 15. А, да, помня. И убих и петимата със симката. Само че петия не може да го убия. Така, последния. Мамка му. Гледай го бота как ръшва циганина. И двата бота ръшнаха. Сериас. Да, това е гамп на ботовете. Да, те ръшкат. Това е много голям късмет, нямах патрони. Биха ли на мой брат? Стига сте набили, бе! И ще га не бот, че там раз не е. Емче ще живожат на бота. Земяка или там, ала бала нещо. Бра! Тува се цу, цу, цува се цу. Мамо се мамо. Емчо, бе! О, Емчо! What the fuck? Не просто си. Тъп, слабак. Ооо, панали, панали. Пистолс, бе, тъп! Пистол, не пистолс. Пистол. С пистола ги мажеш. Може, моето дете, можеш! Призареди аката, бе, брат. Брат! Е, бе, бе. Най-най. Как играт тези хора са и това оръжие, бе? Ами аз игра, това е много силно. Кое? Това с което игра той. Много е силно това, като лепиш главата и... от първия. Ами да, всички оръжия, като го оцелиш главата, го убиваш от първия, бе. Не. Да, бе! Има много слаби оръжия на тази земя. Лемката без загасител, дай ми господа, вижте кое е странно. Се едно мъче три. Да, нали, когато е. Когато ти играеш семка за загушител, как направиш семка без загушител. Хоби! Чакай, фало ме. Да, да, да. Бочета следвате. Лагна ми цялата игра, брат. Ти кой искаш, глей! Глей ме, бахти! 15 FPS, аре ме! Спря клипа на стоп. Да, убих двама човека. О, бота из М4-4! То как му лаги. Ева. Папа, американо! Бомбата му удари! Папа, американо! Дами и господа, аре, бот, дами и госпожи, съжалявам, че така лагна преди малко просто. Емчо, ти в кой бот игра? В Ред Май. Да, той... Браво, Емчо, да. Имаме шанс. Имаме огромен шанс. Ами защо да нямаме? No luck, no. Ако, ама няма да кикваме полата. Полата. Защо да я кикваме? Полата. Полат. Полат. Зенги. Тепа американо. Тъм, тъм, тър. Тепа американо. Е много яка. Виж какво направи полата. Ой, да не е опра така. Не, но не убивайте ботове! Ти се... О, шет! Плат! Аре, бе, природи се в ботове, тъп! То той не знае как, горкички. Не върга на лев и... Тогай се лев... Браво, Орни! То Орни ги разби! Да, да, топ, аз бях оставил един на гати малкото кръв. Ама, то Орни! Уби двама! Да, господа, знам много трябва. Ба, американо. What the fuck искат да кекнат? I can't shot. И той заказа наистина what the fuck. I can't, аз не мога. Ли. Аз аз нямам... Ба, американо. Гляди двата бута как гледа. Чакай, фало ми ще въобият на лепето, бе. Тео, виж. Аз знам един лоек трик с ножа. Ой, Тео. Тео, виж. Тео, Емчо, цъкни по едно и също време. Човек, вземи си ножи и цъкни по едно и също време. F и десен бутон. Не!
Еф, да, знам, я така става, пак знам. Дихали ли бе? Какво? Зад нас, зад нас! Емчо, зад нас, зад теб. Да бе, давайте за отсякъде. Тя плата ще ги издебне. Ще прави нинджа, ама нинджата не му се върза. Папа, американо. Да, е, пиш, смени си. Смените ги. Дай моето дете. Гледай го ти, он някой е страх да излезне. Как спи, ба, Нуба? Вай, бе, ние сме ли муви? Как ще прейва нова? Сега да хвърли... Аз бърдажа така... Някой набравя, че да хвърля молотов там, къде мога да дефюзна. И да не мога да дефюзна. GG Sparkles. Сериозно ли, Sparkles? Не ми прилича. Това е брата на Sparkles. Sparkles го е учил. Sparkles. Не, то много долу. Яко това. Какво? Емчо, това гейм? Две игрички само. Ези я. Емчо, това винаги едно въса три ги убива. Ези я, Джора си я. Някакъв, УТФ 100 лак. Човек, УТФ 100 лак не може да ми направи нищо. Дай на мен, той не стреля. Не, той стреля, но не може да направи нищо. Оле, брат, ние имаме два бута и те са адски слаби, не мога да ги обяват. Теле, последна игра е. Е, седом. Това е американо. Хора с последната игра. Папа, американо. Добре, ми фунч. Не съм умрял, дами и господа. Емчо, тук лези. Емчо! Много ми заеба пенсото. Що съм гадняр? Забравих се! Абе, ботове те убия с хората! Па-па-пар американо, жим. Фана ли го това е? Папа, американо! Дами и господа, искам да гледате 15-ти епизод, моля ви се. Ръшна ги смолка и ги убига двама по тия чат. И УСП-то е много силно уръжен. Просто USP-то е много силно. За мен не е. Уц! Изчезна! Йес! Оооо, АУК СТОРМ! Бах, това е много тъпо. 32 победи. Дами и господа, надявам се тази клип ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и до другия клип. Чао! Да, чао хора.